Ден първи. Имахме проблеми с видеото, затова не записваме ден първи, имаме 1 минута и половина екстра. Ние сме Вики и Вики сме от село Негованци. Не сме от село Негованци, а сме една село Негованци. Да. Така, да кажем, че това е ден първи. В автобуса беше голямо шоу, някой цяло от Виктория. Имаше 5 футболистчета, които бяха много хубави. Питахме един човек, питах аз един човек, кой не ме Аз го питах. И той беше, залагахме с Вики. Аз печелих. Не, аз печелих. Беше 49-ти номер. Да. Но да, после какво правихме днес? После се разхождахме и селото. Времето беше леко ковтарско. Валя дъжд много. Май. Запознахме се с местните жители. Аз ги познавах и преди, как да ти го кажа. И ядохме... пекохме си кебабчета. Пепохме си кебабчета. Кебабчета бяха ужасни. Много вкусно. Той бяха закротни, право. И ядохме ги целите. Сами ги изпекохме. Да, точно така. После баща си го клатил Викс. Ма какво да направите, пеби ми ръката? Добре, Викс, погледни. Добре, да съжалявам. После бащата на Вики печи станаха страхотни. Ема и нашите станаха страхотни, бе. Нашите ги свалихме. Залепна, какво да направя? Това беше ден първи. Да. Нещо друго правихме ли днес? Имах хрема. Аз си имам още. Аз казах вече, че говорим в минало време. Не говорим в минало време. Аз говорим. Днес е ден първи! Няма ли сме проблем с камерата? Ден първи сме. И аз, че имам. Да, ден първи сме, да кажем. Всичко е невероятно. Това беше от нас. Опа, та камера е много Очаквайте удобно място. ден втори. След малко.